Мислили ли сте се, че в Майнкрафт никога не сте се къпали с сапун? Да, малко странно. Обикновено, когато става дума за баня, просто скачаме във водата и уж сме чисти. Ама всъщност, това не мисля, че ще е така, след като разгледаме днешният мод. Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт да разгледаме. То не, че преди не сме разглеждали други неща, Просто вие правите някаква разлика, когато кажа и не кажа, че клипът е на да разгледаме. Така че да, днес ще разгледаме един мод, който добавя хигиена в Майнкрафт. Единственото, което ми е странно е не знам защо този сапун ми стои а, до краката, а трябва да е долу до хиот бара, нещо е бъгнало. Разбира се, преди да започнем, ако искате още на поредицата Майнкрафт да разгледаме, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, където ще цъкаме GTA с вас. Така че който има GTA, може да заповяда. А и дори да нямате, може да дойдете да гледате. Освен това, да ви припомня, че ако се нуждаете от ефтени игри, може да пазарувате от GTA, като линк към техния сайт ще откриете долу в описанието. А сега да ви разкажа малко повече за самия мод. Както вече разбрахте, той добавя хигиена и няколко други предмета. Като душ кабина, сапун и сапунерка. Не са кой знае колко много нещата, но за да си направите сапун, ще трябва да свършите няколко неща преди това. А едно от тях е, например, да си взема малко пясък, защото ще ми трябват да стъкленици. Освен това. А... Моля. Не ми дава пясък. Много странно. Ау, аз се изсапах още. А много ми е чудно, ако се... А... Пиши ми, че съм мокър. И че трябва да си изсуша. Имам ни е чудно какво ще стане, ако не се изсуша или а, се нацапам на Макс. Ще започва да ми сваля кръв ли? а много странно. Защо не ми дава блокове? Тъй като знам, че ще ми трябва кожа. А, дайте да убият тази крава. Майнкрафт! Добре, а... Този път, когато чупя блок, ще ми ги дава. Но не мога да бия кравичките. Защо? What? Нещо тук съвсем се е щупило. Добре. А пясък мога ли да си взема от тук? Че малко се отдалечих от къщата, да не би тя нещо да бъгва, тъй като е свалена. Добре, пясък мога да взема така. Ще си направя стъкленици, супер. Опаля. А, докато съм мокър, имам уикнес 2. What? Ето, че значи, а, че това ни пречи, ясно много лошо. А, трябва да си направя кирка. Защото ще ми трябва и айран. Ето тук виждам, че има камък. Дайте да си го взема. Реално ми трябва желязо, кожа и дърво. За всичките предмети. Душ, сапонерка и кърпа. За да може да се потушите, че виждате какво става. Аз се чудя, защо това ми остана че съм мокър и викам си, я е това да не пъгна пак нещо. Така, правим си една кирка. Правим си и една, опа. И една брадвичка. Взимам малко дърво. Реално ни трябват само а, 4, но аз ще си взема повече да имам. Така да вземем това. Би трябвало вече с братата да мога да убия а, кравичката. Че огладнявам. Не! Докато съм с Уикнес не мога. И сега? Сега си бра лайката. Уикнес 4. Майко Мила, това боли! Ама много боли! Така. Хайде по най-бързия начин да си направим печка. Реално ще мога да ям само хляб. Нека си направим сапомерката, която се прави по ето този елементарен начин. Опаля, готово. След което можем да си направим а, малко стъкленици. Опа, а, ето така. Защото ще ни трябват да ни определени цветя, чрез които можем да си направим самото сапунче. А не да но седи само с уитнеса, да не дойде някой друг ефект, че ще ми стане лошо. Така, точно три. Супер. О, не, стой малко. Идеално. Опала. Правим стъклениците. И... Какво да ви кажа, освен че трябва да намерим сини цветя. И желязо. Темит. Нито виждам сини цветя. А... Нито пещери, които са удобни за влизане. Ау. Играта е с намалена текстура или просто изглежда ужасно. Заради мода. Нямам никаква представа. А! Ай! И... Това са май от тия лошите. Ама тук май има и село. Най-вероятно ще има храна. О, не. Тук сигурно ще има капани. Аха. Ще чакайте малко. Ще сляза, трябва да си намеря храна. Само да но не експлодира. Така. Охо, шарпнес! маня, няма как да го сложа. Айрон! Добре. Реално на мен този айрон ще ми свърши прекрасна работа. Само да капна. Майко мила. Златна ябълка. Емералди. Добре, добре. Не е зле. Ами, ще трябва да издръфам златната ябълка. Най-добре. И предлагам да се качвам нагоре. Защо? О, още е желязо. Ама по принцип няма да ми трябва, така че. Без за всеки случай да си го взема. Добре. Мали, айде, че имам нужда от баня вече. И то много сериозна баня. Излизаме от тук. И сега. А, това, което трябва да направим е следното. Оставяме това, трябва да ни ето такива, тук и останалите с а, тези и получаваме душ. Така, имаме душ, имаме и сапонерка. Остана от някъде да вземем кожа, къде отиде душчето? Ето така. От някъде да вземем кожа, а, вода ще ни трябва, ето за какво ще ни трябва това желязо. Ще трябва да си изпека а, желязото и да си направя кофа. И после всичко останало изхвърлям и се връщам. Синьо цвете ми трябва. кожа. Много лошо. Аз като не мога да убивам животни. Добре, вече мога да направя кофа. И това е. Казах ви вече какво ми трябва. Ако пък не, в крайна сметка, тази кожа ще я читнем. Сега, какво да направя? Чакайте, че почти умрях. <плълъл> да му се не види, бе. Не мога да ги бия. С каквото и да било, не мога да ги бия. Не знам дали с лук нямаше да стане. Ама. А! Сини цветенца. Така, най-после. Да видим. Блюп. Готово. Ам. Моля. Изчезнаха ми всичките. Аз как да взема повече. Да му се не види. Добре, да е, както и да е. Сега това нещо трябва да го изпека. Колкото и странно да ви се струва. А! А, чакайте, трябва да добавя вода преди това. Добре, че съм близо до вода. Блюп, готово. И ето сега вече би трябвало да мога да го изпека. Да, точно така. Добре. Напредваме. Ще си скъпем днес, може би. Ако не умра от смрад. Кажи честно, че ми угасна печката. Срамота! Добре, готово. Имаме вече а, течност за сапун. Взимаме водата. Изхвърляме абсолютно всичко друго, което не ни е необходимо. Ето така. А този рутен флеш ще си го оставя. А И се връщаме към къщата. Първото нещо, както ви казах, е, ще трябва да си чий на малко кожа. Или по-точно, направо мога да си взема една готова кърпа, която се прави с кожа и вълна. Аз няма как да взема нито кожата, да нито вълната. Айде, вълната мога да обръсна овцата, ама. След това вече няма как. Така. И направо дайте на крейти да си го направя, за да не се занимавам да чупя по 3 часа. А, взех си и малко дър, защото ще ни трябва. Реално, когато поставим това. А, ето тук отзад виждате, че а, душчето има едни тръби, до които тръби трябва да достига вода. Ето така. Реално опаля. За да може да ни тече. А, след което си поставим една кърпа тук. Ще си поставим сапонерката тук. И за да направим сапун, цъкаме десен бутон върху това. И след което с shift и десен бутон върху това, за да го оформим. Още веднъж. И готово. Имаме сапунче. Ам, не знам защо се изчистих толкова много, като бях доста помръсен. Нека взема кърпата и да се подсуша. Готово, вече не съм мокър. Само че кърпата ми е мокра. И сега, ако искате да ти я подсушите, знаете ли какво трябва да направите? Да вземете една печка и да я изпечете. По този начин я изсушавате. Защото втори път аз не мога да се изсуша с нея. И реално седи ето така. Тази ми е суха. Мога да вляза тук. А, опа. Сега обаче има проблем. Ето за това исках да го направя на креатив. Защото не се знае на къде се отваря душ кабината. Аха, ето така. Оле, не майко. Влизаме Тук. Парям се. Това кранче ще те проработи ли? Аааа, чакайте малко, има малка грешка май. Много странно. А! Потече! Ето го! Изкъпах се! Добре, стана работата. Работа си душчето. А реално водата трябва да дойде отдолу. На това и тук. Малко странна техника, ама какво да се прави? Ето го, работи си. И сега съм мокър. И отново имам уикнес. И ето така и се подсушавам. Готово. Та, ако искате да вкарате още една доза реализъм във вашият Майнкрафт, може да използвате този мод. А, разбира се, това с уикнеса е малко а, щупено. Затова не трябва да се мокрите без да имате кърпа. Надявам се епизодът да ви е харесал, ако и е така искате още Майнкрафт, не забравяйте да чубите лайк бутона, да оставите пълни коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мережи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Ба-бай и до следващия път.